Студентка по здравен мениджмънт спечели голямата награда от томболата на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите в навечерието на 8 декември. Първокурсничката Цветелина Парушева се оказа късметлийката, която изтегли плика с надпис «Автомобил» и получи ключовете за ярко-червено Peugeot 108. Много съм развълнувана, но всеки на мое място би се чувствал по същия начин. Ако трябва да бъда искрена, изобщо не очаквах късметът да споходи мен, призна щастливката. Цвети е шофьор от 10 години, но няма собствен автомобил, а кара служебен. Така че късметът ти се усмихнал точно на време. Щастлива съм, ще почерпя до вечера. Какво си мислеше като идваше насам? Очакваше ли все пак тайно себе си ти да си късметлията? Не, не очаквах. Когато наредих пликовете, си наумих, че ще си изберат C3, понеже това е рождената ми дата и първата ми буква на името. Ако някой не го изтегли, когато дойде моя ред, това ще е плика и така и се получи. Избрах си C3. С какво се занимаваш? С стопанска дейност. Не работиш по специалността си все още? Все още не. Надявам се след време да работя по специалността си. Най-важният въпрос, имаш ли книжка? Имам книжка. От колко време си шофьор? От 10 години, активен шофьор съм. Каква кола караш? До момента служебна. Нямам личен автомобил, мой собствен, имаме семейен автомобил, но вече имам и моя собствена. За втора поредна година Висшето училище раздаде впечатляващи награди за студентския празник. За да няма конфликт на интереси, 9-годишната Вивиан Аргилашка от учебна занимания талантите избра чрез компютър на случайен принцип имената на печелившите в присъствието на адвокат и нотариус. Всички 49 късметлии изтеглиха пореден номер, който определя реда на тегляне на наградите. Лек автомобил Peugeot, 3 екскурзии в чужбина, 4 почивки в Велинград, 4 лаптопа и 10 смарт-часовника. По повод 26-годишнината на ВУАР бяха раздадени и 26 стипендии, които покриват семестриалните такси в две различни учебни години. Процедурата е абсолютно прозрачна. Миналата година беше същата и нямаше никакви възражения. Обърна се към първокурсниците ректорът професор Димитър Димитров. Здравейте, щастливи хора, късметли. Такава извадка от българския народ, която е късметлийска. Процедурата е много обективна. Искам да ви кажа, че ви благодаря, че избрахте Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите и че ще се убедите в годините, че сте направили правилен избор, за да кажете, както една студентка от София ме изненада при дипломирането преди около месец-два, като каза: ако отново трябва да избирам да уча в университет, ще избира Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите.